No, i tinc que fer. Tu tinc fil. Dis du crank. Anira ru. Hai. Hai. Hai, gram meliu. Ja re liga. Bara ra ra liga ho. Hai de gram liga da. Ne, te un ne wag vai do. Eu. Toma stream on tiro velho. Hai da tu pis cum liga top. Tá, cara, armar a sol, vamos. Tá com ele ligando, né? Não, farm a sol. É, já eu vou assistir o Overwatch, tá tá. Acho que não. Vezo, aí dá pra ir em clip, chat. Vezo. Dá. You son of a bitch, let's hang out. I wish you were Tu vas te faire. Huh? Fuck yourself, Rezo! На share screen! Няма conference share screen! Има бе, дава ми. Я знам, че има, айде давай. И вито ли не? Няма да го видя, как аз ще видя. Как е стрима, работи ли? Да. Да. Колко FPS? 10. FPS? Как е за 60, работи ли? Не бе 10 FPS. Па ти ми го във Фейсбука, че го нямам. Но аз нямам Фейсбук. Я бегал така. Ако кажа за някои момиче, че нямам Фейсбук, е много странно. Мерде. Звездо. А? Аде ли хенг аут? Да, ще играем лига. Let's be friends again. Нямам вече френд в портала. Чули? И аз си търсо Friends with Benefit. Ще дам. Ужас! Добре, това са умри. Ще продължим. Това ще ги вели играч. Overwatch е за топлаци. Пак не е Overwatch, имам спълна компютър. Като имам нов компютър, това. Абе, да направя един стрим, да ми донейтнете в една машина и... После ще ги върна парите, като ми донейтнете други хора. Значи, какво ще донейта? А? Римува се с... Знаеш какво се римува? С сперма, бате! Добре, трябва да изтрия. Краси и пута! Краси и пута! Де пута мадре? The mother puta. The mother of all she males. А, искам да съм пири. Ту някак си любит, но и как да обясня на музикален метосексуал, че мето си правило не е мафиот и териал. Докато намирам го, не по-лежа на сира. По-добре да слушам Black Friday. Чути си, бе, Black Friday, по-строя си дъм. Минаваше Black Friday. Фимак, нали? Началната песен, Double Squad. Аз забравя да ви кажа какво се случи днес. Какво се случи? Нали си бях поръчил един смарт часовник? И? Ми, взе го, донесоха ми го, отвори го и не работи. И го върна. Значи си го тесла. Какво са? Да, тесла го и го върнах. Защото те пати. Взимай Overwatch тога. И мисля си купа Overwatch. Ама първо компютър. Ооо, ще купа Overwatch. Първо компютър, за да мога стрим върм Overwatch. Ехе. Просто, значи всеки от вас да ми донейтне поне по 300 лева и ще достатък. Няма да ти донейтна нито това. Стартъп или
там краудфандинг. It's Friday, Friday, gotta get down on Friday. Айде, дайте. Ранк ли ще е ранк? Не бе, нормо. И даже тук аз мога да добавя Snowflake Kitten и Trash Lover. И кой? Trash Lover. Аз и как и първата тук още е същата. Давай. Ето е паролата на всякъде между другото, това е много лошо. Тук е този твой приятел, Краси, Майло. Чакай да Майло е така, да. Яли! Се едно слушам някаква пародия. Това е оригинал, бе! Добре, инвайтвам всички във френдс листа и който да приеме това. Не! Абсолютно всички добавят. There's a stranger in my bed. There's a burning in my head. А, някой прие Краси, някой друг прие. Да, това е някакъв. Къде сте вие? Не мога да ви намеря. Ами аз съм те инвайтнал да ми е по-бързо, защото ще добавя още хора. Не знам къде е това за инвайтите на новия скрин. Айто го. Дай му да инвайтва и да почва. А Марко няма ли да идва? Добър въпрос. Може би сте ще игра. Май трябва да разпредя това стрим или направо да лев на разговор. Лефни разговор. А, пише Viewers may be experiencing minor issues. Mental issues. Say it all that mean first, my friend. А, sorry, bye-bye. Адми. Позвам звездо. Чакай, добави още хора, Майло е тука. Майло е here. Той е фейк, бе, вате. Да ги инвайт на всичките пак, имам някакъв бейби панда. Не знам кой се пише бейби панда. Бейби, two face. Мабу. Се едно са на някакво караоке парти. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. Чакай малко. Се едно съм на някакво караоке парти. Ма няма да идва, Марто. Да бе, то е за да правиш някакво жертвоприношение. Какво? Не, моля. Не, нали като имаш рожден ден ти правят жертвоприношение? Да, бе. Да, бе. Вярвам. На котка. Убиват някакви котки за тебе. Ако се самоубият, какво става? Е, тогава... Не отиваш, не отиваш в рая, приятелю. Ето какво става. Не, тогава някой животно има рожден ден. Не, чакай, чакай. Чакай малко. Аз се прераждам в животно и... Не. Да. Като ти имаш рожден ден, правят жертвоприношение за тебе. А като някой живот има рожден ден. И като се самоубиеш, те дават на живот. Sacrifice of humana, разбираш ли? Това не е спешно. Красимир Величков стримва. Да, как е стрима? Не ми дава да го отворя през телефона, what the fuck. О май гад! Аз съм топ или ADC, едно от двете. Имаме рандом сет. Ами аз съпортвам. Аз съм, какво съм аз? Не ми кажа, че съм джунгла. Искам аз джунгла. Айде, аз съм джунгла. Кога си ти, кой ще играеш? Support looks? То друго може да си играе. Аз съм най-добрата джунгла, която сте виждали. Дори не знам как са новите кампове, ама няма да се. О, лесни са. Мале се заволи. Откъде да почвам? От Red Buff ли?
Или от големи. Be right back, boys. Спокойно, аз така нормално. Няма значение от къде почваш. А, вече в новата джунгла няма значение. Да. Looks, where are you going? Support. Challenger. Challenger. Някой човек пише. Спрете тази музика, защото ще пръдна. Не знам какво ще направиш или на разговор просто. А, да, може копирайт клейми да ми пратят. Gone without... Абе, краще ти верно ще взимаш тази GTX 1060. Да бе, днес я взех. А, ти си я взел? Да, затова стримам. И колко пари? 488. Ама чакай, тя е в тебе, ти я ползваш му. В момента, да, и затова има стрим. И добре ли върви с това? Еми, да. OBS е 8% от, от процесора. Това много ли? Не, нищо е почти. А, добре, аз... Аз значи си взема същата. Може същата или... 1050-то? Не, не, не. Искам, искам да е добра. Значи тя има и 6 гигабайта, ама си 150 гигабайта. Май трябва да махнем яко от тази. Защото виолите ще... Така, тишина. Holy shit. Джит първи сяк. Ооо, някой има Стар Гардиан. Кой е по-добрия Стар Гардиан? Саппорт Кендред. Еми аз съм контра на Кендред, нещо. А, не, не съм всъщност. Не знам. Знам, че Воли бере контра на всички. Да викам тази игра трябва да иди, нали? Еми аз ще ганквам, значи гледайте са, ще ганкна бот, ще ганкна топ и ще ганкна себе си. Holy shit. В смисъл, ще като ганкна себе си ще се върта в кръг. Това ще стоя по средата карта. Този си идиот. Добре, отивам на Red Buff. Трябва ми помощ на Red Buff. Аре, аре, сапорта е там, изи. Аз съм много бър джунглата, знаете. Това ми е най-силно пълно. Това е пълно лъжа. О, имаме вилари вече. А, не, нула са. Чакай, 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 я ми дай линка. Чакай да го разпространя. Вилари сме би експириен майнер ищу, да, все още е така. Чакай, ще разпространя линка в момента. Да, ма, някои хора ще се заразят психически, ще се разболеят после. Няма айде, пращай. Това на всички хора да те познавам. Пати ми линка, звездо. Е, линки не пращам. Ама работи ли? Аз пърти ми го по фейса, що не ми го пати по фейса? По фейсбука е, по скайпа. Аз нямам фейсбук. Хората като видят, че аз стримвам и като видят какво става стрима, ще ме unfriendат във фейсбук и ще ме блокират. След това аз го пращам на рандом хора. Ама пърти ми го, пърти ми линка. Пратил съм го на всички. Ма нямам скайп на компа. А не, имам. Значи хора да знаете, на всички хора в скайп съм пратил. Силно някакви ще написуват. Аре, кова ще коста тук? А, некъв мелите. Чакай, какво е това? Та те маркира. Като котка. Какво? Това значи ще ме виждали? Не, маркирате. Сега ще ми лишиш в джунгъл. А кога мога да смайтвам? Еми е са. Е, Дамяне,
Не би почи, не би почи. Найс, найс. Трябва да смайтваш, може би си. И хилваш. Е, сега ще смайта. Остатка е! Ето, перфектен смайт беше това, перфектно. Нито един клип беше. Е, сега идвам на бот. Не си поствам, искам да си постна стрима. Айде. Хора, нямам демидж. Защо Голибър няма демидж? Да, да умираш, ама ще живееш. God damn it. Та има скин, дай да я убим. Ооо, Белкос. Май, не, защо има? Хора, да знаете, че ви ганквам на бота. Е, сега идвам на бота. Не виждам. Чули, Краси, идваме от тук ще долу. Бейтвайте ги малко. Айде, идвам. Айде, дайте. Трябва ми трет лео. Един клип съм. Е. Уърт, уърт. Ухо имах тор лео. Тук има ли уърт? Като гледам, няма. Е. Добре, аз тивам. Пани, що? Хвърлиш един хюман реакшн. Айде, Краси. Неее! Каква си тега? Бой? Бой, още бой? А така. Айде, Краси, аз танкам, бе. Имаш ли ютайп? Е. Еми... Брейн демиджа се активира. Нищо по-добре. Добре, че Христиан направи инхюман реакшнс. Айде, ще пия дрейк. Играта. Няма да успееш. С два сорда. Еее! Полски полак. Да, той е пушнал, иска да ганкна, я майнат ти. Е, да ти. Я си фармен, аз няма да само на ваше ганкна, а друг няма. Ганкна ли себе си? А, не съм ганкнал себе си още, чакайте. Ей, шадап! Така е, що е мата, так комбат? Чакай, че толкова малко време стои рапов? Сменяме сетингите. Добре, вижте сега какво ще взема. Mobility boot ще взема и ще почна да ганквам постоянно на бота. Добре, сега като се ганкнеш, ганкне и нас. Да. Трябва да взема бута. А, той е гати. Той е добър. Той е... А, чекай. Това какво правиш е? Това ревилва раковите клетки. Аааа! Дай да убием Велкоза. Кой е по-силния? Булбов или аз? Така право. Никога не съм съмнял Лукса. Не. Лукса е най-силния саппорт. Да. Не, верно. Лукса е най-силния мейдж. Аз си максимум. Не, не боям с мейди с игри. Колко танцваш са? Чакай, новата Лебланк вече в употреба ли? Да. Няма, има ли нова Лебланк? Да, и е втора ръка дори. Не! Не съм се връщал, но идвам на бот. Now watch me, не, не. Не съм се връщал, но идвам на бота. Хара да пушкаме бот. Или... Сто? Или вземи Дрейк. А, чакай, чакай. Ето кил. О, так ганк. Аре бе, защо не идва Зет? Зет защо не идва? Защо не бяга тоя? Какво става там? Е, ще убият. Браво. Тя си гледа тука. Тука съм. Мирам. Добре, я да гледам горе. Така гледам горе и... Не умирай. Умрях почти. Добре, тука гледам ботлейна в момента. Уиш. Какво става горе, леле? Ми няма кой да... А! Да го убием този джекс, трябва да я реч кой. Помощ! Не! Believe me, baby, one more time. Леле, колко съм добър тази игра, това всичко се гледа, нали? Да, да. Сигурно поне... Един човек гледа. И това е две за себе, че си отворил линк. Не, аз съм си отворил линка. Ооо, значи има двама, трима вилъра. Трябва да пусна реклама. Не знам, какво става.
За какво? Пусни реклама за шапките на Тръмпа. Аз ги изпродадох всичките. Еми, сега взимам Red Buff и идвам. Ето нямате нужда от помощ, за какво съм? Е, трябва да ганкнеш, поне търете да го ганкнеш. Търето да ганкнам, да. Защото като не можеш да ганкнеш чемпионите, трябва да търете. Чакай сега с волейбърч ги убия всичките. Новите итеми от джунглата правят модеми. Аз се пакнам, тук няма смисъл да стои. Не умира едно. Е, това сега ще умре, май. А не. Не, не. Това не е ранг. Да, бе. Те са било лавържи, певата. Стига. Даже не знам какво така не е на прекалено ниско ниво и затова не впуска срещу лобове. Кой е това? Са Киндера ще дойде. Не ще му убият. I wonder. Киндер ти е... Киндер... Не, вземи го! Дай, довърши го. Отивам да убия всички. Финишер. Киндер, Киндер! Нямаш кой да реагира. Тега ги няма. А чакай, е тука ще дойдат са. Е, сега ще дойдат тука. Да, ще дойдат между другото. А, да, ще дойдат. Е, мяра да взема крипа. Джинкс отнесе от викара, бе. Това не е крип, това е с вълчи. Е, не ми... За какво са ми килове, бе? На мен не ми трябват килове. И на мен не ми трябват килове, ама... Някой крипове си помогат. Защо имаш килове, бе? Имат левели. Да, бе. Айде сега, да имам 6 и сега вече. Мога да дайваме тази. Айде имам 6 и имам пасивка. Къде ще дайваме, бе, бате? А, Control Ward. Тука са. Овие си са там, бе. Давай, шилд, давай. А? Бей го. Е, мислех си скилшот. Аре, бе. Там съм, давай. Ето, слагам Ward. Ward-ът е. Аааа! Пасти го. Ле-ле-ле. Давай, убили. Аре, аз дайвам след малко, аз знаеш. Имате ли... Къде дайвам, ти нямаш кръв. Аре, бе, аз имам пасивка, бе, аре, бе. Аре, бе, майка. Мирам! Няма да умреш, бе. Не се фокусира достатъчно. Как да се фокусирам, бат? Трябваше ги убия с тук. Трябваше да се лутнеш назад. Easy gamer, хората, да знаете. Ей, год даже. Абе, аз май съм... Леле, активирал съм и пасивката, чакай с хилма. Стой така, гледай как с хилма. Виж, имаме голям проблем. Имаме голям проблем. Дай, лав храст, имам скин. Е, хелна. Умирате, бяга. Някой идва. Идва Арито. Аз ще те пазва от Арито, бяги. Да, добре ме пазиш. Е, виж сега как ще пада, бе. Да, айде. Е, виж. А, нека странна нотификация. Сигурно от Battle.net. Ето сега идва към мене Арито. Ще ме таунтне. А, не. Е, добре, топа как мога да загуби? Аз гангмах и той за кил и загуби пак. Ими, топле не е кликник, как гледам. Чакай, срещу какъв отбор играеме? АД. Е, има човека пръчка. Аааа. Това реално... Как са създали насози, бе? Ми... Гледали са много... Не, чели са много за историята на... Не знам... На египтяни. Дай сплаш. Леле. Какво? Ело. Найс. Идват, аре, убиваме ги. Айде. Давай, газ. Аре, не се звъни. Буде. О, Велко зареагира, внимай. Помощ. А как влезе вътре? Дай, дай в него.
Айде ще го дадем. Ти бирай се. Е, сега ще го дадем. Давай. Дай, дай ми литърата. Аз ще дадем на два литърата и... Чакай, това какво прави? А, да. С това левитираш през стените. Айде, се обдем да бия. Е. Е. Бате, какво ста? А, имаш пасивка, ама живей. Живей сред мъртвите. Brain damage е заразен. Не, много силен бях в тази игра. Е, и аз така. Дук се най-силният сапорт. Пазете, пазете. Jinx се играе на максимум атак спид. Силния... Найс фарм топ. Чакай къв топ, ние имаме ли топ? Имаме бе, трола. Аааа. Колко трол? Мисля да взимам само Warmog. Друго не ми трябва. Е! Ние... Това беше първият дрек, който не бяхме взели. Еми... Горе да оставам за джунглера, ама не взимам дрек. Ай хора, давайте. Няма пасивка, ама отиваме при Кетлин. Айде да спасим Келито. Ай. Спасете ме! О, оста пич. Оста пич. О, оста пич. А така, видите ги. Много съм танки да знаете. Ви знам. Аз танквах всички. Давай, давай. И всичко ли? Е, ти не си танк. И аз танквах, аз с мен ме убиха, те спуснаха всички ултимати върху мене. Ако не видяхте. Абе, колко хора ни гледат в момента, защото аз спуснах на всички в скайп. Имам 3 си на мисъл, будика. 3 човека. Ба. Как така спуснах на всички? Яй, сега ще видя. Аз спуснах във фейса, бате. Абе, Николай Ставре. Ай, той ли гледа? Никой не гледа. Аз спуснах между другото на... Това? На Панагия да ни гледа. Ако се чуеш аз. Ай, той ще блокира така. Ето, той никога не ме блокира, той никога не ме блокира, той има уважение към мене, както аз към него. Той никога не те е добавя, мокнете, бе. Мокнете, бе. Аз го имам Панагия в ония ден му писах, баса той май ме игнорна. Аз мисля, ако е бил той. Аз преди 2 години играх с Валю World of Tanks. Ма той баница. Остави го, бе. Не му викай баницата. Какво става си? Чакайте ме, имам пасивка, чакайте ми заради лута, ги убием всичките. Отим да ги убия всичките. Ти си сам. Справяйте, справяйте. Аз съм силен. Няма значение. Чакай сега, дали да се самоубием? Ма няма нищо. Аре бе, какво мога да се случи като се самоубия? Нищо няма да се случи. Бой, ще го убиеш той. Той е слаб, той е много умен. Няма кой да го... А! Е! А! Искаш го? Ето, ето. Тай има скин, хвали. Не мога. А, кой е по-силен? Кой е Стар Гардиан? Хе-хе. Стар Гардиан, так. А тя с къв скин е? Стар Гардиан Джинкс. Половин човек, половин Марксман. Чакай, Джинкс ли е лошата в клипчето? Не, всички са братя там. Да, ама тя в един момент е някаква садната май, нали? Не, да, май депресията хваща и трябва се само... И после, и кой плачеше за нея там? Сигурно Люкс, ама накара я убива. Не бе, спасява я накрая, тя се върху. Не бе, Мърси я се съживява. И не, гледай там! Не, кросовър, не! Абе, Кроси! Краси, гледа ли той, де ти казах сериала? Не. Гледа ли Westworld? Мистер Робот, гледа ли? Не, играх в Overwatch. Мистер Робот е супер анти-иллюминати, бате. Какво ти кажа? Много добре. Това е което опитва Мистер Робот да направи, бате.
Ти гледа ли това? Блек. Да. Няма аз. Море. Не съм още. Black Mirror. Между другото, казвам ти, ще го гледам този сериал и ще направя само и само във блога, бате. Ще направя такова. Ай, всичките ли идвате? Аре, лапте ми, бе! Рико, Крас. Не можах. Не. Къде е Тима, бе? Какво стана? Тима, пай нещо на мит. Аз си бия криповете. Какво стана така, е? Не ми трябва фарм, аз съм джунгла, трябва ми фарм. Give looks new skin. Не, да, ти звонят, отивам да убия Керето и всичките. Звездо, защо играеш с някакъв нов герой? Нов акаунт. Що да го баннаха? Не, колко съм силен! Елате ми! Дай. Да, да, имаше такова блид. Е, Клута ме контрира, съжалявам. Ако имах още 2 айтема, ще я да ги убия всички. Аз ако имах още 20 кила. Чакай да взема армор малко, че нещо армор. Демидж ми вкрават физик. Фарм секюрт. А, ара да взимаме Зизи. Ела за дракона. Абе, Крас, я ще взема Зизи рот, да знаеш. А, да, взимай. И какво ще направи това? Ми ще ни бусне. Те убиха Хералда, ли? Хералда е тупо. Е. Сякаш играем с чаленджер. А, е, тема това. Някой умря. Да, спаси ме, де! Какво беше това? Аз няма да играя там, няма да ходя. Краси, какво беше това? Капа. Как стана това? Спасихте, бе. Нещо, брейн демиджа е силен в тей. Аре, отивам да ги убия си, ама няма пасивка още за малко. Ако, ако ги, значи ако ги танкам и след това лутнеш, ще ги убиеме. Защо скочам? Не. Леле, леле. Езер е добър хво. Велко си гра, апе. Е, има скил. Оо, удари ме. Това си си, това си си, как ме дразни. Не. Е, бегай. Няма, няма кой да пие теми. Боже, бе. Не ми гъгъл. Ще убия. А, не. Не може. Е, сега ще ги танкам. Сега вече ги танкам за зиро. Чекай, аз какво му взема освен това? Некъв талисман да взема. Тия събират дрейковете. Е, за какво си? Да, наистина, за какво ви трябва. Искат да бият двете. Ние ги биеме вече, е, суто, което съм. Просто всеки се самоубива сам, затова умирам. Е, какво да правиме, бе? Да цъкаме като сериозно хора. Е, това ще ме оцели, да ти се не знае. Краси! Краси? Това е то хит! Краси, ще идва ти един. Това е най-силният герой. Дай го, хвасти си. Рар! Браво. А? О, не! Inhuman reactions! Inhuman reactions! Inhuman! А! Леле, той ще убия. Леле, колко много демидж. Леле! А, сега си стоиш. Чакай, сянката се върна при него. Толкова много демидж. Е, не, бе. Абе, остави ми фарма, бе, шибаняк. Леле, права 800 създадали. А, вече имам Зизи Роб. Красика, я го поспамвам. По средата на карта. Да, там е. А, това е ония айтем! Това е онова, де си спамвал, не е шипни, нали? Спалва е ни като на Мал Захар.
Why not? Нищо бе, само убиете се, няма за тя. Тя тази игра е спечелена така. Давай печелиме, айде. Кой ще помогне да спечелим по-бързо? Е, чакай, Red Buff е по-важен. Курва, какво? Курва, що за тим, че пиор доле? Е, мяра умира. Пусна вече. Пусна да бягаш. Е. Как мога да умирате така тъп? Аз не се опитвам да живея, бат. Не сега като си взема айти. Е, краси, фащаш двама и аз убивам още трима. Добре. Ти, а ти искаш да... Той просто ще ги държи, а ти ще убиваш. Ама около Люсиото утре, какво ще правим? Айде, имаме Зизирот. Взимай Зизирот, краси. Трябва макс на Зизирот. Имаш ли Лорд, когато хвърлиш? А, тя ще отиде за Зизирот. А, Джинк. Тя ще ланш. Айде, отивам да убия. Да, айде ви. А, браво. Добър. А, айло. Молиш. Жив си, нали? Леле. Леле. Еми, не хванах двама и ти не уби трима. Труденичът е много силен, няма как. Чакай, то какво му убива? Труденичът. Е, демидж. Еми, значи Лор. Лор му га прави контра на Труденичът. Значи Лор му ми трябва. Труденичът ми трябва. Не! Око имахме други кипетове. Е, ние няма... Не, ние имаме, ама те са афъка. Focus free kill soul work. Защо не се бием в момента? Айде отивам да убия Kindred. Отивам да го убия. Ах! Ребе хора! Сериозно ли? Don't fight. Краси? Защита ме на Краси да налива демидж. Наливам бе, аз съм... Значи колко време фармих мидлейна. Абе защо Kindred да прави толкова демидж при положение, че той е... Дори не е лейт гейм. Еми... Так. Kindred? Значи трябва да си взема... Frozen Heart. Еми аре, фрибаро. Бе хора, много самоубията, дайте е малко по-сериозно. Как бе, аз три пъти се самоубих. Добре, аз ти имам. Добре, аз ти имам още три пъти за щастие. Хайде, барона, някой. Але, естем... Говна. Але, естем говне. Браво. Искам Kindred да убия. Имаш ут, Крас? Не. Не ми трябва. Е, сега след малко като имаш, утваш трима и ги убива. Ще иска да убият Зизирот. Не виждат го. Е! Добре бе, никой ли няма? Инферно, трябва да го взем да... На всяка добре. Цена. Аз минавам от тук. Някой да помага, да скача, да лутва.
Добре, ще хубаво фарме вече. Да станеш на това. Мели трябва да си не храм. Трябва да знам. Аз знам, що бях към вънка. Ещо аз бях така с началото на Overwatch, умирах от ботове. С рендър, бе. Да, ма накрая спечелих една игра срещу хард ботовете и... Ми... И спечелих. Все едно играеш Doom ботове, също. Да. Kinder до 59 фарм. Ти колкото мене. Аз дори не фармя нищо на пара. Само ходя и се самоубия. Дори и те ми набилдвам както трябва, няма значение. Нали имам уармъп, това е добре. Добре, хора, спамвам тук един зизирот. Не, тук ще го спамвам. Да не е на лорда. Браво, краси, жив си. Сега ги избием всичките, сега ги избием всичките. Дай, дай, с тебе си. Е. Хиндрата ме убия, човек. И тя прави демидж. Нищо бе, нали имаме Z, който убия саппорт. Е, те са на барона. Ех. Барон не фърми. Трябва да спечели. Имаме зелен. Не бе да мяна, фърми бе да мяна, що си. Те не знаят, че си рот е, аз знаят. Не. Жалко. Нищо. Та си спеки слово на Зизи рот. Тук съм. Не мога ли? Може. Идър да е много напред. Ако ги полкаш още малко. Киндрата, кин... Та дори не е ранг. А, убихме Киндрът. Да, бе, изи. Еми. Useless, мид и топ. А, топа... Топа е фармил, бе. Аз дори не разбрах, че ще е за култа игра, колко беше слова. Чест. Траш ловър. Да, Киндрът е много девич. Значи Киндрът е най-силният герой. Ми много... Фиднахт. Това са CS или? Не съм сигурен. Мя не е тук вече, нали? А, тук е. Но това е ретардил. А, one for all, хайде. Къде го видя?
не го ли виждаш, че това ще го направя. Арчачин. Излиза ли ти One for All? Mode not currently available. Значи на мене... Не знам. Бъгнато ли ми е на мене? Сигурно, трябва да апдейтва. Дали си с новия клиент? Не знам с кого са. Еми аре арам. Аре ди арам и... Ачачин. Майло. Не съм сигурен Майло. Дали Майло е човек, който трябва да е. Snowflake. Добавям някакви хора. Мате. А, приех. Чакай, всички ли приех? А, Майло. Всички приех? Не, Крис, се махна. Добавям всички пак, дето са ми в Френц. Inhuman Reactions. Дал съм ви права. Един човек ми трябва. Кой е този човек? Пламичка. А! Това кой го добави то? Няма значение, пускам играта. Аз спечели Мара. Нали? Ще го спечелим или... Добре. Миле Китич. Кой е това? Кой е този човек Майло, забрай. Не знам, сега ще гугъл на това, което е казал в момента. Е, Миле Китич е оня, сърбина. Дето... прави някакви яки песни. Май. Кой не приеса? Майло отказа. Пак добавям всички. Абе, майната им на всички, айде. Да, Милан Станкович. Гангпонг, аз мейвам гангпонг. Имам поне... Аз мейвам Лисандро. Ужас. Чекай, с модер е ролна. Ще е ролна. А!
Чакай, това дали да го играва, да я. Дамян, какво е? А Дамян шо не говори? Еми не знам. Сигурно се депресира от миналата игра. И са... Може да се моли на черджето. А е, възможно, ма как така? Пиква и чемпиони. А, значи искаш да кажеш, че той не е единственият човек, който се представя за себе си. Да. Той е от масоните. Изи. Не ми да бе, също го. А, вече са двама вилорите, някоя реч, които... Ма някакви хора ни гледат в момента, така ли? Не знам. А, има шо и коментари, бе. What the fuck? Из коментарите. Драко, гледам, what the fuck, краси стрим. А, това е... това е... Вало, бе. Ай, никой е стрек. Е, да бе, аз му пратих. Краси стрим не само прави лак спайкове. А, имам лак спайкове. Значи мога предположа, че Вало и Ники ни гледат. Дали е така? Не знам. Знам, че Ники е шивон педерас. Някой чува на разговор. Добър ден. Аз знам. Добър ден. Аз си Максон Кют. И ще играл Буле. Какво викаш, че звезда, че съм бил масон? Аз ако бях масон, нямаше да се познаваме моите лице. Не. Who needs a map? Who needs a map? Сега ми не обидем. Who needs a map? Леле, не умирайте. Убийте го, де? Е, как да го убия? Но? Взех, отмъстих си. А, момчета... Ще спечеме тази игра, аз съм Буезерал. Кой е фелба така, бе? Кой е то дет лива, бе? Някой лефна, бе. Кой може да лефне? Рандом, ай си. Да, си хора да лефне. Нямаме демик. Ара бе, къде е демик? Ето го е. Кой танкове? Как армата ще танкове? Че тая нещо ми стана с топа. Мисля, че ще кера тая игра. Мисъл, осветлението работи, бате, обаче е някакво супер мъгливо такова, да ли се види, ако ви пусна, бате. Трябва да се вижда. Ето казвам, замъглява се, бате, само. А тая лампата е... Човека, компютъра ми работи, разбираш ли? Звездо при тебе как? Помощ! Ясно. Аз съм гей.
Много, да. Абе, къде е Веско? Липсва ми Веско. Виж, играе Overwatch. I wanna fuck him so much. Той мисля, че беше Challenger сам. Това бе бил е той. И беше добър стримър. Какво? Пента кил. Даже трябваше дабл кил да взема маня за кил. Е. Някой? Те ме фокусират, никой не ме пази. Аре дайте един крип и 6 левел само. Няма, ги имаме фейл, уреал. За нищо не става. Пълен тапанар. Буку. Долу. Добре, че никой не ни гледа по мен. Чекай, гледа ли някой? Ищи има трима човека, ама едва ли? Не, те... Това не са хора. Това не са хора. А! Какъв този човек кива нещо? Това твой приятел? А, това е някаква готина кива Андро. Кефи ме това. Много е готин. Искам я. Ако ме чуваш, искам те, знаеш. Искам те. Сори, ако е избързано, ама ти. Де, ле. Може да ланшотиш. Може. Айде, убием. Е, колко сме. Чакай да взе стримът. Валю, пиш, че умрял. Валю, умрял ли? Какво? Това ли ти имат, да. А, запива наистина. Как да го оправя? Няма смисъл. Това е... Да. Сега ще умре там. Не бе, не го. Е, сега се оправи. Някой трябва ми помогна. Аре, убиваме. Това се разли мен ще гони. А защо ме не гонеш? Косира психически слаб. Ну ладно. Не мога от сера. Жив си поне, не успя да го дойде. Да, мастер, мастер дори. GPA би опит. Ми. Ако има ход, да, ама.
Ари тук пак дърва. Да, сериозно ли не мога да убия Тани? Аз се видях на чата. Той е фалшиви, изкуствен яшак. No time to wait. Това Андрю, добави ме в Skype, нека си пишем. Кива, тук ли си Кива? Кива! Пиши ли Кива? Киви бе! Има такова, има между другото такова пиле. Кива. Join Kiva and millions of others. Kill Bobo Poverty. Kiva! Помощ, Kiva! Betrayals. Аз съм Ezreal, виж какво просто. Поставя крас. Оооо, инсейн дамидж. Инхюман реакция. Инхюман дамидж. Инхюман дамидж. Нека ги бейтна. Айде кю. Дим кю. Е, оцеля бро. Не, не, Тани ту оцеля. Това като е стелт не мога оцеля ли какво? Брат, тъп. Кива, ако ме чуваш, дай си номера. Искам ти номер, кефш. Браво, краси. Краси, помощ? Не виждам. Архивис, ты можешь вести время. Това направо. Еми, трябва, ма. Аз мога ги полквам право на удемич. А, пиша, че си... Това твоята жена ли е, бе, краси, не знаех. И аз не знаех. Това е жена ти. Да знаеш. Вече знаеш. Това да не е Ана Банана. Не ми прилича. Тя ли е? Ми тя, ама... Също да играе и лига. Аз се знам там от Влада и от другите. Ана Банана. То също това с майки, бе. От мене знаеш, бе. Не съм сигурен, това беше много стъп. Е, Ана е банан. Как Ана ще е банан?
фейк. Много добър. Да, много добър. Не мога да вземе карма. Чакай, това карма ли е? Само аз нищо не вижда. Ама купяхме 5 тима. Чакай, ние имаме ли отбор? Имаме ли Лориана е въпрос. Дамянец. Кива, Андро. Fuck you, Кива. Аз гледам една стрима, където се пише I love kiwis. Kiwis, там като. И това са някакви птици. А ти гледах? Е, не, това не е. Абе, Кива. Ти Кива ли си? Добре бе, нямаме тим. Ако имах Моряна. Имаме. Виж, имам 6 асиста. 7 кило. Е, добре си, аз към 5 асиста. Мислиш играта да е лесна ли? Това да не е риба лайк. Не разбирам аз. Риба лайк. Е. И аз поех демиджа за всеки. Аз ще ги болквам и те ще умират, защото съм езера. Това е моят двойник. Май. Краси? Кармата... Не трябва да хвани. Кармата е все едно лушен. Добре, че. Така, лушето не е ли лушен? Не, не. Аз с него го свързвам. Значи това е чемпион, който прилича на Еко. Ама шилдва кат кармата. И хилва кат соната. А, това е някакъв хибрид такъв. Много сме добри тази игра. Само да нямах на АФК. Примейт АФК. Как примейт АФК? Това да не... Това да не... Леле, колко много демич им правим човек с... Кой може АФК? Не примейт да го познаваш. Човек, леле, колко много демич им правим. Точно някой да ги полка. Бой ще го. Да. Лутна прима. Нищо не помага. Сядте. Ми аз лесам, защото са колко апет? 2-3. Ама Дамян фелна и трябваше апет да съм заради. Аха, чакай, ще дам на Марто да играе от него от тебе. Марто, чуваш ли? А, той да играе от на Дамян? Да, аз имам парота. Удари ме това, да знаеш много път. Бро, краси. Добре, я разбрай се давам. Ничото аз. Няма така. Чак ще съм убия. Сега ще реши на парта. Само удари. Е. А, Марк. Как става се? Как става се? Давам ти. Айди идвай, Марто. Крашни. Ти печели ме играл. Дай, влизай.
Значи ни трябва наистина един човек. Ми даде данните, аз не ги виждам. А, писах ти на лично. Лично на грешния акаунт. Краси, ти се уреди с някаква маска. Жалко, исках и аз. Добре, чакай да ми спрят нещата. Не бати късметлията си, краси. Краси, не виждам. Валя! Само не казвам да, паролата. Паролата, каква е? Вярвай в Jesus, едно. Той Дамян веднъж имаш една парола, беше ампишки. Не знам защо. Дамян е Юркен, е долу. Ей, сега си говори с хората. Това трябва да атакваш. Ототък. Трябва да се бакна аз някакси. Да умра това. Още си умирал ли? Да си, това не е парол. Сигура ли си? Убере. Е. Половина. Пак си, пак си тенки, отвали. Де това? Добре бе, човек, една Ориана ни трябваше, направо ги пръскахме, разбираш, Ориана и дори ти я скачеше крас и ги пръскахме. Па трябва да е. Ето, не бе, ето е да... Па към те ще е моето, бе. Глед как ми скача Анито от. Умирайте. Викти, бе. Не е това, бе. Че е смелил. До мен се смелил първо. Опа, стой. Това направя. Нищо не виждам от това. Ми питате до мен. Това е стоник. Това е Ника, това е Ника, е за сусети. Добре, аз моля да умра от крипове или от нещо да умра просто. Ако съм убия, ще загубим. Ай, съм убий сега. Не, бабо, това е съвсем нормално. Добре, пазете просто аз. Ай, най-накрая, това би. Да, да, е, значи имаме Ориана, айде. Шилд, ваше мене, аз го трябва ми. Ми трябва критика. Аз съм знам какво ми трябва вече. Трябва да ги убия просто. А Дамян ги е ли? Идвам. Така че писах на кива. Краси? Не е краси. Толкова е труд. Ето ме. Ето ме. Това са си. Аре сега ги бием. Без чакус. Е, какво е това, бе? Лива, уйди. Добре, бе. Добре, ме Ориана, шилдвай ме. Не знам как се шилдва, чек малко. Само шилдваш краси, лутваш. Ага, окей. А. Аз ще бия това. Енгейзнаха ни първо.
трябва да получи лайфстрим. Да мен къде избега пак той идиот? Каза, че му притъмняват. Причертява. Кенсера се активира. Вау. Сори, братле, имам банши и яш ми го. Видяхте ли го? Вау. Окей. Това е двойника, да. Добре, братле. Двойника, верно ли това прави вече? Вкарва три шака. Как си помог? Танка? Дам пуски. Бия в момент. Ма не му правим демич. Е, стига да, патирата. Много пари ли? Пари. Дръжте, сега ще ги убием. Е, геш, аз събих, че... Е, сега, ако имаш лото с Орианата, ги пръска. Да, как си? Попо, сега ще ги убива. Сега ще убия някой вече. Да, давай, бой. Аз ще паза отзад. Гледайте, шак от това ще... Е, сега ще дойда, само 10 секунди ми трябва. Бис, крас, бис. Питай се, бе. Браво, бе. Удари го, ама. Ни са освен да... Чакаме да свърши всичко това. Да ги убием. А ясно вече как си играе. Да, просто трябва да лутнеш краси. А като им енгейджен трябва да лутнеш и да лутнеш поне три. Просто е лут после. Аз нямах ултимейт. Ако лутнеш краси, ако краси и енгейджен е 3-4, ще ги убием. Аз ще лутна в същия момент. Те бегапант ли се води? Да. Добре. Ще ги убием 100% ако лутна така си. Ама не умирате. Трябва да ни барели. Аз след 10 секунди я мога. Това е фейк, чако. Предполагам. Трябва по 700 скил. Е, са красни им скочи, но не е памат. Да. Аре. Айде. Айде. Убих един. Атака. Чакото за не... Не, не, то, той ще шакото, аз убих шакото. Е, аз ще отдавам шакото на себе. Просто трябва да ги пуснем нещо. Що не се биема? Мини ни чака. Аз със сигурност не съм така, сори. Просто трябва да пушне някой. Да биема. Бия в момента, търва. Yeah.
там трябва да си изгибиш лево, това така ще става. 1400. За малко ще имам мод пак. Добре. Само не се... може и така. Ето ли това, отворихме го. Щях да убия, ако бях целев. За малко ще имам мод 20 секунди. И мога да скача. Само шакото трябва убием. Изкаст. Май. Леле, дължна ми, човек. Лена, дължна. Краси, краси, дай да убием. Ето идвам, крас. Идвам. Дръж. Браво, бе! Ми не беше добре, защото ме уби. Не, не, ние печелиме. Защото взимаме експириенс, така. Не мисля, че си заслужаваш. Трябва ми е да е скайпа на Ама. А на банана. С големи пети. Loves you. Как я привлече, краси, не знам. Да. Може от това да е прав. Идам, идам. Ти си краси. Танква е краси. Танква, бе, танква. Танква. И станква. Право на кърва. Пафейк, чакво. Да се обърнеш на тези. Не ми трябва да се лайфстрим. Не помага. Като идиот съм убив, вярваш ли? Не става въобще. Леле, леле, аз фелмах играта, аз съм убив. Споко? Не, престай. И да почнах да си един човек по-малко. Ние играхме през един, да, да си един човек. То не може да настигнеш така, като дойдеш по-късно в играта. Силно съм първи по ден, че. Due to recent living and AFK behaviors on this account, you'll be placed in a lower priority queue for 5 match-made games. Ей, върни се в акаунта твоя. Ми да, се върна в моя, по-добре. Но преди това ще му изкъба парите. Ръказари. Какво RP ли има? Колко има? Еми, има influence points. 7000 и нещо. Ще му взема един айвър да се да се радва. Ама аз ще хода ям първо преди да играм. Добре. Я ще отсъствам. Или нов едно. Или почивка правим. Не, аз ще направя почивка също. И добре, айде почивка. Айде до след малко. Добре, айде. Сурака близо.